И мисля, че стана специално за нашите български стандарти много добър матч. Беше двуостър, имаше положение пред двете врати. Двата отбора търсиха победата, може би ние бяхме по-настоятелните, по-мотивираните да спечелиме. Борихме се до край, най-вече в тактическата дисциплина не се спазвахме задачите. Ние също пропуснахме положение, което можеше по-рано да вкараме гол, но все пак също отбор като Лудогорец. Важното е, че дори в последните минути си извоювахме победата и заслужихме тази малка радост, като си имам предвид неудачните първи два мача, където загубихме, може би, от липса на късмет или от така опит, рутина и тези точки така не тежаха, които загубихме, но днеска може би така компенсирахме и най-вече за нашите привърженици, защото те наистина в такива мачове се радват, когато Левски не примирим, играя до последно за победа. И заедно с хората по трибуните и с футболистите на терена днес се постигнаме. Може да задавате вашите въпроси. Канал 3. Това е причината да има така квалификация на Левски. Играе силно срещу силно физизира матча с Марибор днес, срещу Лудогорци и слабо срещу Монтан, където Левски беше. Ами според мен няма да открия топлата вода, футбола е игра на голове. Ако бяхме вкарали положенията, сега не се връщам конкретно на Антонио Анете, първото по време срещу Монтана, може би развоя и резултатът ще да е друг. Днес ако бяхме загубили, имаше така вероятно, защото Лудогорец направиха доста опасни контратаки, може би нямаше да говорим сега, че Левски е играл толкова добре и силно. Така че винаги резултатът е показателен и резултатите в днешния футбол са най-важното. Така че това е моят коментар и отговор за този въпрос, защото Левски е свикнал да побеждава и търси всеки матч трите точки. По някой път, когато не успее срещу по-малките отбори, казваме, че е бил по-слаб или не е играл в неговата си игра, но това е. Валерий Стимон, да си като тренировка, когато търсите да се пресира отбора, когато си играеш по-силен да си дебърна на контратаки? Аз не мисля, че ние сме по-слаб отбор от Лудогорец. Момчета днес го доказаха. Мисля, че имаме качествата индивидуалните и отборните да се надиграваме с всеки отбор в България. Така че днес не спазиха изцяло тактическите указания. Схемата на игра, която искахме и беше заложена като идея през цялата седмица и тренирахме усърдно. Естествено, всеки без да се раздаде и футбола, без да тичаш 90 минути, вече няма как да се получи нещата. Така че това е, Левски трябва да изглежда всеки матч така по този начин и да побеждава, но не винаги се получава. Успеете ли да запазите играчите да не се дигнат много вълно след този Лудогорец и да става право стъпени на земята? Какъвите сравнително лесната програма, която предстои на Левски следващия на кръг? Ами аз не мисля, че е лесна. Така като гледам, всички матчове са всеки противник иска да спечели нещо. Точка 3, нормално, особено срещу Левски. Така че не смятам предстоящите матчове за леки или че сигурно ще победиме. Каквото зависи от нас като тренерско ръководство, ще направим всичко възможно да успокоим футболистите, но те имаха нужда от тази емоция, от тази радост. Защото все пак мисля, че отпаднахме злощастно от Марибор. Все пак вие казахте, че особено на реванша играхме много добре и изпуснахме победата. Злощастни две равенства до някъде. Имахме шанс да победим и да вземем три точки в двете срещи от първенството. Така че нормално е да се правят малко тези футболисти и да помислят за следващия матч чак след ден-два, когато наистина преминат емоциите. Но не мисля, че ще има такъв ефект и ние знаем, че се постигаме абсолютно сами всичко, което така може да се постигне на терена като резултати и като точки. Не искам да коментирам, аз съм част от тренерското ръководство. Мен ме интересува стила, начинът на игра на нашия отбор, тактическа дисциплина, както споменах вече няколко пъти. Така че гледам чисто футболните достоинства, без да се занимавам с съдийските обсъждания. Не искам да коментирам, има кое да коментира. Сигурно имало спорни ситуации. Ние виждаме от една гледна точка, противника вижда от друга, така че не искам да влизам в спорове и да коментираме защо съдийството.